построим храм в подножието на крепостта Цепина. С почит към местното население и за прослава на християнската вяра да се обединим около идеята за построяване на православен храм в подножието на една от най-древните крепости в Западните Родопи – Цепина. Място видно и духовно. Избрано не случайно, а с Божията промисъл и надеждата да бъде сила и упование на всеки, който се докосне до него. С благословията на негово високопреосвещенство Пловдивски митрополит Николай, начинанието е прието и подкрепено от местната власт. Идеята за построяване на православен храм Свети Йоан Рилски в подножието на крепостта Цепина е на инициативен комитет от родолюбиви българи, свързани житейски и емоционално с този край, и със съдействието на църковното настоятелство на църквата Свети пророк Илия, село Дорково. Параклисът ще се издига в местността Калето, землището на село Дорково, община Ракитово, област Пазарджик, в подножието на крепостта Цепина. Нека този храм ни обединява в доброто и да укрепва вярата ни. Достъпът до бъдещия храм в подножието на крепостта Цепина е удобен, по асфалтов път и с голям паркинг в непосредствена близост. Общата стойност на строителството на бъдещия храм възлиза на около 75 000 лева, което не включва неговото изографисване. Отправяме молба с надежда за съпричастност към всеки, който има желание и възможност със свой принос да подкрепи изграждането на храм с името на покровителя на всички българи – Свети Йоан Рилски. Дарителската сметка в International Asset Bank е с благотворителна цел и е предназначена изцяло за набиране на средства за изграждане и изографисване на храма.